агресията взема надмощие над всичко останало в техните взаимоотношения. Много често виждаме за най-дребни неща те да се бият, да се ругаят без всякакви задръжки. Свободата се превръща в една свободия криво разбрана. Дори да свършат нещо, ако ги помолим да помогнат, очакват веднага да получат някаква почерпка, бомбони, кафета по-големите. Така че на мен това не ми харесва, че са настроени повече консуматорски. И търсене на собственото аз. Изобщо много неща са се променили и смятам, че още не е намерен центъра на проблема и да се преосмислят начините, по които да се възпитават децата и ценности, които да изградят. Учителят се опитва да обвързва учебния материал и учебното съдържание с морални и етически съображения. Но не винаги не се отдава, тъй като примерите, които децата виждат в всекидневието, коренно се различават от това, на което ние се опитваме да приучим младия човек. Някак си обществото смята, че изцяло задълженията са наши и може би там връзката някъде се разпада, защото това е проблем на първо място в семейната среда. Ако няма едно така взаимно разбирателство между семейство и училище, можем да считаме, че битката е загубена. Ако в семейство и в училище не говорим за това и не даваме правилната норма, значи въобще губим тази битка. През последните години все по-трудно се оправят с дисциплината учителите. По-невъздържани, по-буйни са децата, като че ли. Първото нещо, което ние си задавахме въпрос, дали децата знаят първо 10-те Божи заповеди. Същността на 10-те Божи заповеди. Не убий, не кради, почитай възрастните, почитай майка си, баща си. Малко са семействата, в които тези 10 Божи заповеди се почитат в чистия им християнски вид. Честно казано, по-голямата част от нашите деца посещават служби в квартални църкви. Не съм убедена доколко обаче на тях са им представени 10 Божи заповеди и дали изобщо са запознавани с тях. Действителността, която ни заобикаля толкова, ярко контрастира с всичко това, което е залегнато в тези Божи заповеди. То винаги е било така, в древността явно, че е много трудно да устояваш, винаги да ги набиваш тези закони, защото те са много важни наистина в главата особено на днешните компютърни маниаци, защото те имат адски друго мислене, но съвсем по-различно от нашето. Колко често родители, учители или възпитатели пишат върху детските сърца думи като любов, загриженост, отговорност, благодарност, състрадание, прошка. Финалната спирка на проект Слънчогледи е град Ямбол, домът за сираци.
Капка в морето, би казал някой. И наистина, поглеждайки назад, виждаме зарадваните детски очи, които се натъжават, когато махаме за довиждане. Капка в морето обаче зависи от концентрата на капката. Капка искрен смях и любов може по същия начин една голяма тенджера с вода да залее с любов. Да, наистина капка, но тя е позитивна. Надеждата, че ще има знак с надпис "Следва продължение" остава, както за екипа на проекта, така и за децата, които станаха част от него.